Божий, направи този камък на хляб. Писано е, не само с хляб ще живее човек, но с Божието Слово. На теб ще дам всичката тази власт и богатство. Тя е моя и аз мога да я дам на когото пожелая. Ако ми се поклониш, всичко ще бъде твое. Писано е на Господа Бога да се кланиш и само Нему да служиш. Ако си Божий син, хвърли се от тук долу, защото е писано: Бог ще заповяда на ангелите си да те пазят. На ръце ще те вдигнат, да не удариш в камък ногата си. Писано е да не изпитваш Господа твоя Бог. Духът на Господа е на мене. Избрал ме е да благовестявам на сиромасите. Прати ме да проглася свобода за пленниците и проглеждане за слепите. Да пусна на свобода огнетените и да известя, че е дошло време Бог да спаси народа си. Без друго, вие ще ми кажете: лекар, изцели себе си. Ще ми кажете: ще сториш в родния си град същото, каквото сме чули, че става в Капернаум. Истина ви казвам, никой пророк не е прият в родината си. Двама човека влязоха в храма да се молят. Единият фарисей, а другият бирник. Фарисеят застана на страна и се молеше: Боже, благодаря ти, че не съм грабител, неправеден и прелюбодеец. Благодаря ти, че не съм като оня бирник. Постя ваша седмица и ти давам десятък от придобитото. А бирникът стоеше надалеч и ни вдигаше очи към небето. Удряше се в гърди и казваше: Боже, смили се над мен, грешника. Казвам ви, бирникът се прибрал дома си оправдан, а не фарисеят. Защото който хвали себе си, ще се смири, а който се смирява, ще се възвиси.